този ноември. Кои сте вие? Аз съм кралица Елза. Оставете на мен. Добре. Всичко започва с две сестри. Е време. Събудих духовете от омагьосаната гора. Определено не очаквах да кажеш това. За приключението... Обещай ми, че действаме заедно. Чули? На живота им. Обещавам. Замръзналото кралство 2. 22 ноември в кината на 2D и 3D.